Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми дами и господа, тази процедура е много важна и с нея поставяме началото на един избор, който беше очакван и който поради факта, че предните парламенти бяха с по-кратък живот, не можа да се случи. Важни са правилата, важна е процедурата, важни са изискванията на закона. Централната банка, както знаем, е стожер на финансовата стабилност или поне трябва да бъде. Тя е важен партньор, равнопоставен на правителството в разговори и преговори с Европейска комисия, с Международен валутен фонд, рейтингови агенции, международни финансови пазари, тогава, когато се имитира дълг. Тя има и водеща роля в преговорите за приемане на еврото като официална валута на България, към което и настоящото правителство се е устремило. Тя дава независима прогноза за развитието на икономиката и последните прогнози на Европейската комисия са много по-близо до тези на Централната банка, отколкото на правителството. Когато се налага, тя е и коректив, и институция, която да предупреди за неблагоразумна фискална политика. Изискванията в закона за БНБ, които са свързани и с изискванията в процедурата, колкото и да изглеждат лаконични, са съдържателни, изискващи и задължаващи. Всеки член на управителния съвет има компетенции относно редица важни дейности и отговорности за финансовата система. Затова, както член 11 алинея 3 в закона за БНБ казва, трябва тези, които са избрани за членове, да имат високи нравствени качества, да са изтъкнати професионалисти в сферата на икономиката, финансите и банковото дело. Последното по отношение на банковото дело обикновено се доказва с работа в банкова институция, може в Централна банка и при определени условия в международни финансови институции. Тоест, ние трябва да сме сигурни, че когато се предлага и избира управител, той ще отговаря на тези изисквания. С колкото по-широк консенсус, разбира се, се изберат членовете на управителния съвет и конкретно управителя, толкова Българска народна банка няма да бъде част от политическите скандали и разправии. Това, разбира се, зависи както от всички нас, от управляващото мнозинство, но и от личността на управителя и подуправителите, които ще бъдат предложени. В заключение, нашата парламентарна група ще подкрепи проекта на предложените правила. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Чобанов. Има ли реплики към Петър Чобанов?